Плъ! Шуна кашин. Това 400 FPS. Чакай. Накъде? Айде, надясно. Чай, да я пробваме мувмента. Оп, найс. Дай тук под стълбичката. Как по стълбичката? Браво. Дай сега на тук. Стрейф. Браво бе. Стех сайкуваш бомбите. Така в момента правим мишка и клавиатура челендж, брат, да я знам. Аз играя като мишка, той играе като клавиатура. И купихте девятка. Умник! Фънди шит, бро. Hands free challenge. Това би хофана. Накъде? What? Окей. Ние сме към вент. Да я знам. Отварям! Отваряй бе, малвик! Оп! Веде! Играй ли много? Това верно ли не иска? Ти да ме ножна! Сега ще ви покажа как го прави Господ. Екувам ли? Махни до обаретите. Да. Взимай кевлор и калашни, брат. Бързо. Цак. Айде. Locking in. Ако направим един кила, гейм от Рагив. Ставя единичка. Сега one tap. Calm down! Стига стрейфа! Ние водим за сега тази игра. Нашата сигурно си мисля, че имаме шизофрения. Давай, да ти уръче, бе! Клоусе! Заключвай! Локин. Бягай! Върти кола. Лобанк. Не бе, малумник! Не бе, не ми заде бе! Хайде ме убий! Let's go! Чакай! Тръст. Давай! Инспект. Инспектни оръжието. Фенбой крафт. Набивай рампа. Там пушва един с Кой е то? помпа. Аре, сейфай бе, човек, оп! Ай към рампа ти казах. Въди оръжие бе! Тук е клоус. Много ли сме шумни? Моля, помогнете. Виго наш има 10, така има само дигалче. Ей, наш дроп weapon бе. Така бе, щастик! Купувай! Не, говорим. Давай, газ! Не знам, защо да имах мичката. Давай бе! Що махаш оръжието? Но аз не съм нищо! Мак! Дай. Ти зарад бе! Аз не чувам. Има някой лоби. Давай, бе! Не пешка. Я си знай. Горе! Ой! Браво, бе! Ние са най-добрите, бе. Стой клоус. Флашка. Близък. Лоби. Трофи. Горе с хуйки. Давай. Горе с хуйки, давай. Какво начало отгоре нас? Слайво, аз съм. Дай. Браво, бе! Калашник!
Къде бе? О, тагнате. Не, Валбек. Към абете. Какво бе? Миналия път купнахме. Можеш си на сайва да ги направи. Ама до тебе има човек! Аз не ги чувам! Айде, признай, тая игра направо. Ти се пред двама, знаеш ли ме, че Флашка. Има. Качвай се, горе. Субай. Това бе! След нас е имало. What? Еба ти неща са. Ай. Ще краш пик. Так. Да, горе. Има пред нас. Горе на само. Ма нека. Вътре. Давай, убей го бе! Оле, още два. Рунда, брат, ще спечелим игра така. На скуйки има между другото, да знаеш. Аз бях с Оу. Прибираме се. Ето го убиме на хът. Как това не беше глава бе, брат? Давай, пе, дай малко, без свали сме се. Имаме аутсайд. Хвърляме нейт. Там нека. Айко! Да влезна у мейн. Давай. Скоп! Фош! Еба. Разкуйки! Чув, за тебе. Ясно, пиквам. Смока. Еба си, дай бе. Брат, те имат там с снимните. Добре. Няма да играме пеш, ще играме помпа, брат. Да, бе, да. Фак. Хели? Не, винаги ще да направи нашия, брат. Така. Тичаме аутсайд. Хвърляш граната да се рикошира от страната в дефолт. Само не виж отдавна. Три помпи е най-гой. Чули. Чули бе? Моля ви, това. Не. Така. Ясно хвърляш на червен. Давай. А така. Ако сме. Давай, Пето, взимай, Пето. Аз не може. Флашка. Дясно. Бегаме. Ясно е последен. Ма трябва да се фремче, хой бе, лови бе! Влез ли бе, грозен? Скачаме тука. Аре бе, човек, аре бе. Къде е? Не знам. Там беше. Не. Воднали са го. Абсолютно синема.